Метна ги вече. Това е нещо следен в водка, защото има много хора. Сега вземи нещо друго повече да мяташ, хранат мята. Ще мятам всичко. О, ще мятам моркове. Ей, патето. Да бе, моркове. Да са плишките. Ето моркова, мога трябва да са едете. Мятайте. Да мятам ли картоф? Да. А? Да. Пай да мятам ли? Какво? Пай. Да. Мятай всякаква храна. Аз мятам храна сега. Мятам картош мятам. Подкрафт, влизайте, защото е яко. Не телепортира е. Той ги телепортира. Пишеш цъпао. Да. Да, това не намери друго, примерно телефон. Мятайте. За тебе взех едно злато. Помете ли? Виж ги всичките с моркове. Но ясно е. Та ще метнем и малко храна. Аз мятам храна е. Аз ще метнем също малко. Значи като измятам тази храна, спираме. То сигурно ви бог не начал, защото микрофона ми е на майната си. Да, сега мога да началото по-добре. Да, аз съм на Liking Dead 5, това е нещо като евенчене в Bloodcraft. Защото има хора. Да, не са малко хора, мисля, че са 15-16 човека. Метаме малко неща за кех, да се радват. Някой човек аз си мятам както е. Давай. Не се вижда как да ме Ага. Да, това е ризбол или гаш. Как е? Какво сме аз? Спря? Да. Добре, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Да. Някой че го има долу в описанието. Ако искате влизайте, сервера е на 1.4.2, 24.7 е. Има хора, има добри админи. Ето вижте, имаме си Олнер. Това съм аз, имаме си Колнер. Това е той Иво, няма си и така нататък. Няма си даже юзери, представете си. Окей, аре, чао.